Ето това. Шефе, защо ми... Какво? Чакай, бе, това е аквариум. Шефе, аз не мога. Какво? Не мога да бъркам вътре. Защо? Нещо ще ми стане от страх. Няма нищо ти стане. Тук има доктори. Имат и спринцовки. Така ли? Противоотрова, да. Нищо няма ти стане. И да ти стане, ще реагираме веднага. Не, провалям мисията. Бъркай. Имаш ли ми доверие? Не.